Първо за теб, Габи, мисля, че си супер яка, добра приятелка, забавна, сладка си, красива си. Може да се караме много пъти, но пак с добра дни и това ме радва. Дори му. Оле, нещо. Ти за теб мисля, че си супер яка, хубава. Ти майка ти. Мама, чи ли си? Вие сте много яки пички, ще се видим. Абе, тя спи нещо, чукаши. Много не си вижда. Бе. Оле, брат, ти задължително да качи. И така, много сте яки пички сте. Какво друго да кажа? Много сте красиви. Ами ни пише тя. И кой ще му по-татъка? Горе може да се чуе. И те, и ви сте супер яки. Нека чуем Теодора. Аз също мисля. Да съм сега много опашена. Оле, брат, това не е базик. Да. Идей. И искам много да се запозная с братчетка ти, Габриел. Не съм я запознала. Как може да къснеш с нея? Се запознала. Опитите е подбутала. Ти. Габи, между другото имам въпрос към тебе. Много бъркам, не знай си. Кога ще идваш? Че малко ще си идва. Не знам. Защото понеделник сме на даска, за съжаление. Не знам. Дай. Ние сме много И паши. колко дена ти остава да ме добавиш приятели, защото аз не мога. Бъгнат ми е и имам само още 20 дена. 20 дена. Не мога да добавя хора. Хоре. Не си как казах на сестра. Оле, Габи, много да ти разказвам. Иска какво стана. Ти нямаш супс. Да, аз доймам. Оле, Габриел, заради Георги, знаеш какво стана? Добре, няма. Тук фаска няма нищо да казвам. Ще кажеш всичко. Звъни на Теодора да ти кажа. Да, звъни си. So call me. Ciao. Чао.